така, здравейте. Малко тихо ще се чувам, защото е неделя. И това е епизод 3 на Creativerse. Извините за че нямаше клипове, просто нямаш как. Вчера играх с един приятел и събрахме малко неща и така нататък, но не снимах, защото забравих. Има апдейт, ако гледате някой друг ютубър, вече ще разбере невероятно. Когато не снимем, ни показва нашата карта. Когато не снимем с ляво копче, ни показва какво е мястото. А когато не снимем вдясно, го оголемява. Така. Окей. Първо ще се чуди, що сме в мината. Да съберем малко айрон, защото свърши айрона. Мисля, че не сте гледали клипа с обработената къща, но се наложи да оправя къща, да трябва повече айрон, защото и такива люди просто не са сещам какво да говоря. Боли ма гърлото и съм болен. Пък днес ще ходя на един рожден ден. Не на един рожден ден, а на моя ще попразнувам. И снимам 2-3 часа преди да отида. Сега е някъде около 11 часа. Така. Хора. Да видим дали може да си крафтим още такива супер екстрактора. Благодаря само за позитивните коментари. Има един негативен и той дори се опитва да не е негативен, просто забележка. Много се радвам, че не съм като стария канал, че там не спряха да ме хейтват. И уважавам на човек, които ме гледаха и те, които не ме... Така, имам вече Facebook страница, ако не знаете. Защото някой от вас не се познаваме, защото половината от вас ме приятели на истински живот, те ме гледат. 6 събовете ми. Дано стигнем по-нагоре и ще чакайте още клипове. Има 10 клипа, които трябваше да кача. Снимах ги, обаче тогава компютъра ми се развали, Windows ми изтече и не могаше да го оправя. И най-вероятно няма и ще има по един клип на седмица, ако за сега. Ще има 2-3 клипа на седмица за сега. Защото нямам никаква вероятност. Всъщност не. Ще си дам телефона на това. Чакай само да стая кружката. Хора, ако ви е малко скучно, не превъртайте клипа поне. И ако имате, ако знаете, ако според вас да продължавам да записвам с Bandicam или да почвам с друга, да ми кажете, защото не съм решил защо. Ако ми помогне, всъщност, извинете, бърка съм. Моля, ако знаете как да ми помогнете да си направя акаунт в Bandicam, съм много благодарен. И това ще е находката явно на месеца. Открихме мина. Така. Бързо, тайно, много тихичко, да не чуят. Хоп. Не, чакай. Къде отидах? Фак. Хора, мече никак още не се изчупил, още се чуя. Събрахме доста. Така. Бързаме да се приберем. Не. Хора, ние си обрахме айрон, нали? Ще трябва да си намерим пещерата. Така. Събираме си айрона, отиваме в нашата къща и почвам да ви правя ревю на една къща, която най-вероятно още не сте виждали. И за сървъра, за Creativerse няма да се местим на сървър и ще може да идват хората тук, но
ще решим какво ще правим. О, нещо видях. Окей, хора. И така. Окей, прибрахме се. Ето това е къщата, която иска да ви кажа. Най-вероятно не сте виждали. Това е каскада с къща. Не знам, не се сещам каскада, но хипермощна. Това е бунгало. Направо съм така за кеф. Така. Ако вече сте забелязали, тук няма къща, тук е празно, тази къща е почти разрушена, защото се опитвам да оправя всичко. И така, може направо да отида да изпека родите и се видим най-вероятно след някаква реколна пауза. Да. Мисля да продължим. Нямам никаква идея за клипа до края, затова мисля това е целият клип. Дано ви харесва клипа, дайте палец нагоре и до виждане!